работа, няма ядо. Айде, готов си. Сега си го фанал. Дигаш го по топачката в момента. Его е. Ловиш го отпред за мустаците. И не приказвай. Добре. Си му откачил куката фактически са. Има ли 20 кила? Няма. Тя откачи от... Да. Ти води. Айде, готово. Готово, откачил се. Парзая се да гледам. Риба. Его е. Его я го дръпам назад, да се види целия. Его. Приказвай. Снимай. Снимам. Що го връщаш? Ти. Пусти там на местото, къде си бил. И сега. Ход се. Екстерси, сгръб си. Опачка се. Сега се види целио. Хайде, пусти. Айде. Оп. Айде, майсторе. Хей, фанаваме всичко. На, прегледай го изключи. Отстрани, нали? Не! Тук. Белото, да.